Здравейте, хора! Нека снимаме на Fortnite. Абонирайте се за канала да не изпуснете видеята и лайкнете видеото. Сега почвам с играта. Съм играл в Fortnite от кога. Мама мишка, що ми е толкова бавно, бе? Това, че съм навързал. Не вързал, ама... Пак нещо останало. Ето. Колко блинк съм? Стоп. Как толкова много, бе? Та помпа още ли има, бе? Та помпа е друго. Какво това е? Какво това е? Хора, не съм играл в Fortnite от 2 месеца. Няма... Давайте, здравейте. Скачам на новото място. Хората, знаете, не знам защо съм толкова много пинг. Да знаете, мога да снимам и видео на Minecraft, ако ми даде TikTok. Защото някак съм на Minecraft нещо става или бъгва. Помпа. Какъв това гигант са? Хора, да знаете, аз съм много слаб, просто не знам как убих боса. На кой запари кола? Чух. Хора, ако се мислите кой е лавка, ако ще ми извинявайте, просто... Аз съм с 2 имки от кога. И съм 177 пинка. Ясно. Хора, да знаете, просто... Казах и какво да казаете? Ай, помпа. И какво това? Не знам какво знам. Ооо! Биям играта. Побездавам играта направо. Хората, знаете, в 5:30 съм на тренировки, така че в 8 лечет ми и аз ще поснимам едно видео на Fortnite. Може и на Minecraft. На Fortnite. После ще влезем в Minecraft и малко са ги побием. Хора, ако искате влезете в Minecraft сервера mazanmc.hus, долу в коментарите ще го напиша долу в коментарите ще го напиша. Абонирайте се за канала, пак ви казвам, абонирайте се за канала и лайквайте видеото, да не изпуснете повече клипове. Абонирайте се за канала. Лайки. О, първият ми кил дойде.
мислих, че е будката това. Изпълних някаква мисия за годжилата. Сега без да вземам годжилата и слагаме така. Хора, пишете в коментарите, ако някой от вас има годжилата. Let's play там. Ко? Не почетах нищо, няма перда. Пас е музик пас. Има някакъв нов музик пас. What the fuck? Хора, само ви кажа нещо. По-хубаво да си вземете крилпака, защото ви дава тази година, по-хубаво да си вземете крилпака, защото ви дава 5 Battle Pass. Дава и Fortnite крилпака. Този. Battle Pass, OG Pass, Music Pass и Lego Pass. Lego Pass не ще заем, аз съм го макснал. Тоест не игра Lego. Само това име е яко. И е това. И е това. Halloween. И е това не е толкова яко. Този скин си е яка. Така че хора, първата игра свърши. От мен имате бай-бай. Чакай, къде ми е оранжиста? Его. Хора, от мен бай-бай. До друг път.